в една удобна капсула. Зелени поля. Изяз си зеленчуците. От деца слушаме все същото напътствие. Днес истината, която то носи, е не по-малка от едно време. Хранителните специалисти чак сега стигат до познанието, известно на мама от години. Когато става дума за здравословно хранене, пресните зеленчуци се нареждат на първо място. Те улесняват храносмилането, понижават холестерола, предпазват от сърдечни заболявания и намаляват риска от рак. Американското общество за ракови болести и Американската асоциация за сърдечни заболявания препоръчват да изяждаме по 5-6 порции плодове и зеленчуци дневно. Зелени поля от Forever Living Products прави ежедневното приемане на зеленчуци по-лесно от всякога. Зелени поля съдържа зелен ечемик, стъбла от млада пшеница, люцерна и пчелен мед. Тези млади растения с изключително високо съдържание на полезни хранителни вещества, антиоксиданти като бета-каротин, минерали, аминокиселини, протеини, ензими и хлорофил. Люцерната, например, е една от най-богатите на минерали храни. Тя съдържа калций, магнезий, фосфор и калий, плюс всички известни витамини. Според здравните експерти, тези богати питателни съставки превръщат младите тревисти растения в ефективни съюзници в борбата с храносмилателните смущения, високото кръвно налягане и някои форми на рак. Приемането по 2